А сега при нас на сцената ще дойде господин Антон Митов, директор на дирекция Архивен фонд на Българското национално радио. Той ще връчи една изключително важна за радиото награда – Златен глас. Тя е учредена от известния журналист Кеворг Кеворкян в памет на неговата съпруга с златен глас – Надежда Дженева. Как ни гледа? Много злато на тая сцена. Не, мисля, че да дадат наградата, за да я връча, но за мен въобще не е изненадващо избора на господин Кеворкян тази година. Даже съм изненадан, че колегата не е получил до сега тази награда. А това е програмният директор на Българското национално радио, господин Мартин Минков. Има нещо символично в това, че получавам от ръцете на шефа на архива наградата. Но сега съвсем сериозно, първо искам да благодаря най-искрено на господин Кеворг Кеворкян за решението му наградата тази година да бъде присъдена на мен. Наградата Златен глас ме връща към стотиците часове в новинарското студио на Хоризонт пред репортерски и кореспондентски микрофон на Българското национално радио. Приемаме и с малко тъга. Не по отминалата младост, а и защото наградата е в памет. В памет на един много обичан колега, на мой много близък приятел, на един ведър и слънчев човек, Надето Дженева. Тя има страхотен принос за чудесната атмосфера, която беше създадена в Хоризонт, когато градяхме тази програма. Нека Надето има нови, много нови следовници и да е светла и жива паметта й. Впрочем, двама от тези следовници са тук, в лицето на Али Александрова и на Ники Петров. Благодаря ви.